Премьерът на Белгия представи приоритетите на ротационното председателство на съвета на Европейския съюз. Цели 150 въпроса стоят на дневен ред, сред тях разширяването и реформирането на блока, ангажименти по зелената сделка, защитата на гражданите. Ще работим за единство на съюза, каза Александър Декро. Защита, укрепване, подготовка. Това е мотото на Белгийското председателство на съвета на Европейския съюз, което започва на 1 януари. Белгия ще води общи дебати в период, който обещава да бъде бурен в политическо отношение с задаващи се на хоризонта европейски избори. На практика, Белгийското председателство няма да има пълни 6 месеца, за да изпълни 150-те задачи, които са на масата. За премиера Декро, първи приоритет ще бъде защитата на гражданите и насочването на Съюза към бъдещето. Вторият елемент е укрепването на нашата економика. Економика, която създава просперитет и заетост и финансира нашата социална солидарност. Трябва да помогнем тази економика да направи преход към устойчивост и постигане на целите на зелената сделка. По отношение на зеления пакт, Белгийското председателство ще трябва да постигне споразумение относно въглеродните емисии, отделени от камиони и автобуси. Освен това, трябва да постигне междуинституционален ангажимент за опаковките с цел ограничаването, повторната им употреба и рециклирането им. Белгийската култура на компромиса ще бъде необходима и за постигане на споразумение относно прегледа на многогодишната финансова рамка на Евросъюза. Миналата седмица 27-те лидери не успяха да постигнат съгласие за увеличението на бюджета, поискано от Европейската комисия. И не на последно място, на дневен реч ще бъде реформата на Съюза и евентуалното му разширяване. Това подготвя нашата Европа да бъде по-ефективна. Преди да станем по-големи, трябва да станем по-добри в взимането на бързи решения, които ни помагат да запазим нашето единство. Сигналите, изпратени от бългийците относно разширяването, трябва да бъдат чути от останалите държави членки. През 2024 година се навършват 20 години от голямото разширяване на Европейския съюз на изток.